Аз съм Румен, а вие не сте. И днес ще играем какви ли на игри. И ще почваме да ги гледаме. Добре, коя игра? Ето. И аз ще говоря с новите ми слушалки. Олеле, майко. Чека да му намаля звука. Чакай много, че изкарах от тези слушалки. Много съм се усилил звука. Пети ден. И ние вече сме на нов герой. Ще му оставя само му остата. Хи-хи-хи, да му играм. Така. Брат, даваме. Аз гледам Кръската Продъкшн. Вот искам да го видя как ще е с мустак. Това се е малко като тея пичовете. Много хубаво мустак. Окей, продължаваме с косата. Така. Това е много брутално, брат. Виж го. Аз искам такава прическа на ми тат. Ужас. Виж го колко е хубав, красив. Чакай да върнем тук така. Прическата е готова, но сега единствено реклама. Реклама, що съм готов? What the fuck? Опа. Че брат няма да мога да го направя, както ти решиш. Готов е. Сега чакам на рекламата. Това е микрофонът ми. Че го наплюх. Много е мръсна кола. Да провалим на сафари. Окей. Гледам Кръската Продъкшн, а не просто Кръската гейминг видеото. Арби! Че гледаме Кръската и чакам да свърши и това. Аде чипи. Аде на банката, аде на душчето. Че няма долу някой пък. Аде на... Колко съм ти направил. Много спеша с това брудно. Виж го мустака, бе, долу. Крихите. What the fuck е доволен? И за $100. Ама, парцал. Моля. Ти ли си фреджена? Какво се случва с нея? О, не. Ох, боже. Кошмар, наистина. Ох, ли боже. Кошмар в кухнята се нагледам. Нагледам кошмари в кухнята, до това е истински кошмар да постригаш жена, който е много гадно. Тъпо ли се? Това ми с хора. Сега трябва да го чертая, да не се личи.
Оле боже, какво правя с нея? Оле боже. Жено, с кой си се свързал? Това изгледа фризорския салон. Ама трябва да го излизам косата в синьо, мой любим цвят. Всичките мои клиенти са в син цвят. О, що реклама! Затише кратка пауза. Продължаваме, хора. Ето син цвят. Без зелено, моли госпожици. Аз не обичам зелено. Обичам зелено, но искам синьо. Тя иска и зелено и синьо. Братаскова комбинация да направя. Чакай, я може такъв? Не. Така ще си. Оле боже. Ходи помахнах половината боя от нея. Айде, шаматка, готова си. Чакаше го този сезон, в който Уинбет търсят милионер. Само че Стига това бе, лято много търсят мразя двама тая. милионера. Много мразя тая реклама. О, не чакай, че изключих звука. Това е много звук. Е така. Добре да се чувам. Добре, ще къся малко косата. Така не харесва. Чакаше го този сезон, Ух, в топчо. който Уинбет търсят милионер. Само че това лято Така. Сега, че снимам клипче. Айде малко лицето и си готов. О, в тази баня. То се има вана отгоре. То само свича. Така, сега ще пуснем камерката. Вижте колко тъпа. Вижте колко гълно пензето ми бе. Ламборгини. Къща. Аз колко пара. Ето двете. Трябва да си намеря по-хубава маска. Боля. С какво съм се придобил? Това е много ужасно. Стразданието ми. Аз си решавам бежено. Взял да решиш. Видяхме. Та се доволна. Мислих, че се зараз. Сигурно ще се зарачурва от мен. Това само искам съм само да зерно искам стоп. Аз най-много обичам мъжете с мустак. Туруруру, туруруру.
Аре, бе, умирай, бе, тъпчо. Бам, майдата на нас, венки, 3 отца. 3, 2, 1. What the fuck? Чайте, си дигнах микрофона нагоре. Не знам, ако чувате ме. Ако ме чувате мене с микрофона, направо стане много яко. Ако вие ме чувате с микрофона на слушалките, както кръската, ама неговите нямат микрофон. Но сега свършваме клипа. Гледам тъй, YouTube 2 на и гледам тук камера. И от тук се усилвам и намалям звука, както виждате. И сега ще ви покажа какво правя. Лапупу. Ще микрофонът. Нали ви иска лапупу? Хора, чувам ли се с тези слушалки? Това е много силно. Много са силни тези слушалки. Да. Чао.